Илиян Рангелов, който е обвинен в убийство на годеницата си 26-годишната Милена Динова в пловдивското село Куртово Конаре, отново ще иска от съда в Пловдив да излезе на свобода. Апелативният съд ще разгледа жалбата му за отмяна на най-тежка мярка за неотклонение задържане под стража и замяната и с по-лека. Това съобщиха от пресцентъра на Пловдивския апелативен съд. Преди дни окръжните магистрати не уважиха исканията на Рангелов за мярка домашен арест и го оставиха в ареста. По време на заседанието стана ясно, че младият мъж е направил опит да сложи край на живота си, като е прерязал ръката си с остър предмет. Обвиненият за убийството Илиян го грози затвор от 10 до 20 години, което законът предвижда за извършеното от него престъпление. Той е направил пълни самопризнания пред разследващите, а мотивът за убийството на младата жена, която му е била годеница, е ревност. Тялото на 26-годишното момиче беше намерено около полунощ на 29 декември в близост до дома и след като не се появила на обичайното място, от което тръгвала на работа. Тя беше намерена от колегите си прободена с нож в сърцето. Въпреки твърденията на майката на Илиян, че е невинен, в съдебната зала стана ясно, че Рангелов и годеницата му Милена са имали остри отношения помежду си. Иззети са телефоните и е прегледана кореспонденцията между тях, която потвърждава изострените им отношения.